Спрете да изхвърляте ягодите си. Ако виждате този сив мухъл, реколтата ви умира със сигурност. Силото гниене е безпощадно, но химията не е решение, защото ягодите зреят много бързо. Ето как да ги спасите за 0 лева. Вземете 1 литър прясно мляко и го смесете с 9 литра вода. Добавете точно 15 капки йод. Млякото задушава гъбичката, а йодът я убива на място. Пръскайте обилно сутрин рано. И запомнете, здравата ягода не трябва да докосва пръста. Сложете слама или борови иглички отдолу под растенията. Това ще помогне да задържи влагата, но да не се опират растенията и да не принасят болестите от пръста към ягодата. Направи това сега и спаси реколтата си от сигурно изгниване и изхвърляне на 80% от нея. За още професионални съвети и тайни абонирайте се за нашия канал Двор Градина БГ. Тук качваме само полезни видеа, които са био и работят на 100%.